Сега ще го направя набързо един номер, че нямам много памет. Вижте, аз взимам един парфюм. Е така. Напръскам си дроната. Два пъти. Взимам огън. Ето, подпалих си ръката. Виждате ли? Видяхте ли? Сега пак ще го покажа. Ето. Гледате. Виждате ли? Виждате ли? Виждате ли? Чао! Качвам го в интернет. Той жена е сега, че му изгаса камерата.